Аз съм със съвременните приказки, защото ние сме в 21 век и трябва да бъдем по-съвременни. Моето мнение е, че трябва да има и съвременни и старинни приказки, за да може да има и поука и смях. Моето мнение е, че трябва да останат някои старинни приказки в четанките, защото някои са с убийства, други са без убийства и старите приказки по принцип ни учат на много неща, но тези с убийства според мен не трябва да остават. Старите приказки учат децата много повече, с много разнообразие и ги учат много по-добре. Според мен трябва да остават старите приказки в учебниците, защото те ни получават на много неща и все пак всички деца искат да си мечтаят. В старите приказки има много неща, които да те карат да си мечтаеш, магии и всякакви такива. Мнението ми е да останат старите приказки в четанката, защото са по-интересни и можем да познаем повече от 19 и 18 век или когато са били написани. Моето мнение е, че трябва да останат старите приказки, защото те ни учат на много повече неща, имат повече поуки и са по-интересни със своето минало. Моето мнение е, че старинните приказки трябва да останат в четанките, защото те ни учат на поука на добри неща и научаваме много повече. А на съвременните приказки има смях, но не ни учат на много добри неща. Според мен трябва да се намери някакъв среден вариант между старинните и съвременните приказки, понеже в старините има много пулка, но на децата понякога вече почват да им омръзват, а пък новите общо взето много глупости в тях. Моето мнение е, че в четанките трябва да има старинни и съвременни приказки, защото те дават представа за минали и настоящи времена. Моето мнение е, че трябва да има нови приказки, обаче да нямат цинични думи и да имат поука. Моето мнение е, че не бива да изпадаме в крайности. Трябва да има и от двата вида приказки, защото ако кажем да има само и единствено съвременните, ще загубим страшно много мъдрости в живота. Но ако кажем наистина да има само миналите приказки от миналите времена, искаме или не искаме, ние сме в 21 век тук и сега. Според мен трябва да се запазят и двата вида приказки, защото едните ни дават представа за минали времена, а другите ни казват как са се променили през сегашните. Аз мисля, че и двата вида приказки трябва да се запазят, защото старинните приказки ни учат много и има много поуки и всичко. Съвременните приказки те са по-настоящи, Да. Моето мнение е, че трябва да се запазят старинните приказки, защото в тях има поука, интересни са. В съвременните приказки няма много уважение към родителите и ако малките деца го четат, те ще останат с такова мнение и няма да си уважават много родителите. Моето мнение е, че старинните приказки трябва поуките да им останат и да се опитат хората да преведат това нещо в съвремението, защото както някои хора казаха, ние сме тук и сега в съвремие. В българските детски читанки трябва да се пишат старите български произведения, но с по-съвременни думи, защото те са по-поучителни от сегашните.
Моето мнение е, че трябва да се запазят старинните приказки, защото в тях има поука и те учат децата на добра. Но може, за да им не е толкова скучно, да сложат няколко съвременни приказки, за да можем да се посмеем малко.